Има ли език без съществителни? Език без бъдеще време? Граматиката отделно нещо ли е от правилата за правопис и правоговор? Днес си говорим заедно с професор Стоян Ставро и японистът Дарин Тенев за естеството на граматиката с чаровни забежки към Борхес и може би криво разбраните ми идеи за езика. Приятно слушане. Езикът на жителите на Тльон и неговите производни, религията, литературата, метафизиката, предпоставят идеализма. За тях светът не е сбор от предмети в пространството, а е разнородна верига от самостойни действия. Присъща му е последователността във времето, а не пространствеността. В предполагаемия Уршпрахе на Тльон, от който са произлезли днешните езици и диалектите, няма съществителни. Има безлични глаголи, пояснявани от едносрични наставки или представки с адвербално значение. Например, няма дума съответстваща на думата луна, но има глагол, който може да се преведе като лунва се или луни. Луната, изгряна от реката, се казва хльор уфанг аксаксаксас мльо или буквално нагоре зад постоянно тече за луня. Ксуру солар привежда сбито. Горезът все тече лунна. A plot behind the on-streaming it wound. Горе казано се отнася за езиците от южното полукълбо. В езиците от северното полукълбо първична клетка е не глаголът, а едносиличното прилагателно. Съществителното се образува чрез свързване на прилагателни. Не се казва луна, казва се въздушно светло на тъмно кръгло или нежно оранжево на небето. Или каквото и да е друго съчетание. В избрания пример съвкупността от прилагателни съответства на един реален предмет. Това обаче е чиста случайност. В литературата на същото полукълбо, както и в предметния свят на Майнунг, преобладават идеалните предмети, появяващи се и изчезващи мигновено в зависимост от поетическите нужди. Понякога ги обославя само тяхната едновременност. Има предмети, които се състоят от два елемента – видим и възприемаем слухово – цветът на изгрева и далечният крясък на птица. Има и такива, които се състоят от няколко – слънцето и водата до градите на пловец, трептяща бледо-розова светлина зад спуснати клепачи. Усещането на човек, носено течението на река или потъваш в сън. Еми, Борхес ги може тия неща, не знам, помислите вие. Това е, може би, най-доброто ни интро за темата ни за граматиката днеска. Наистина, смисъл, тъй като ние идваме от някаква традиция, където е нали, европейската, където нещата са горе-долу сходни. Те са различни езици, от различни езикови семейства и така нататък, обаче няма някаква фундаментална странност. А някои от тези неща, които сега чухме, са почти възможни дори в нашия свят. В смисъл, серия от особеностите на някои езици са ни също толкова извънземни, колкото и на тези на Тлон, Укбар, Орбис Тетриус, нали така беше? Терциус. Терциус. В смисъл, може да си представим езици, които са толкова особени, че нали, те могат да бъдат почти извънземни. Примерно такъв, такъв език има в Южна Америка. Нали, има езици, които нямат бъдеще време, което нали, само по себе си не знам как да кажа ще се видим утре. То просто няма как да мисля, нямат ще се видим утре, а по някакъв начин те се пак изкомуникират този смисъл, където виждането ще се случи в ден, който е след днеска. Помислите вие по тази тема, как се формира изобщо толкова особен език? В смисъл, какъв тип натиски стигат до това нещо? Ами, има едно разграничение, което може да започнем като споменем. Разграничение между това дали дадена категория е представена в езика, т.е. дали си има самостоятелна категория, и това е едната страна, и другото, дали все пак съответното значение може да бъде изразено и без такава категория. Там, където няма бъдеще време, не означава, че не употребяват бъдеще време, но ще няма самостоятелна граматическа форма. Японският език също няма самостоятелна форма за бъдеще време, контекстуално се разбира, употребява се нещо, което е като сегашно просто време. Но, като се каже сегашно просто време, в изречение утре идвам в 10 часа, се разбира, че утре ще дойда. Впрочем, на български това е една особеност на граматическите категории, не знам дали ви е правило впечатление. Някои категории могат да изразяват и други категории. Когато са по-малко маркирани, те могат да изразяват по-маркирани категории. Най-немаркираната категория глагол е сегашното време на глагола. Така че ние може да използваме сегашното време, за да изразяваме бъдеще време. Ако някой ти извън не каже хайде ще дойдеш ли, и ти казваш идвам, тръгвам след половин час.
употребяваш сегашно време в бъдеще време. Така че, ако направим тази разлика между репрезентация или представяне и изразяване, трябва да си даваме сметка, че ние може да изразяваме неща, които си нямат граматически форми. А тази липса критично важна ли е за езика? Тоест, оказва се, че нали, всъщност тези езици, за които казва, включително и японския, нямат проблем с бъдещето, дори когато нямат форма за него. Това по някакъв начин отразява ли се върху богатството, върху инструментариума, върху пълноценността на този език, или всъщност няма отношение към качеството на език, хайде така да кажа? И това е много сложен въпрос. Аз мисля, че това, че няма бъдеще време, но има от други категории, продължава да има някакви категории, които ги няма в нашите езици, им разкрива друг свят. Тоест, например, друга представа въобще за времето. Какво е време? Ние имаме една традиционна представа, че първо има минало, после има настояще и после идва бъдещето. А миналото е минало настояще и бъдещето е бъдещо настояще. Това е отразено до някъде в езика, но отразено не толкова в езика, конкретно български, е малко по-сложен. Отразено в някои най-прости представи, които идват като от езика. Като английски, да. Английски също е сложен. Но, не, ако гледаме времената, примерно, ако на български имаме основно 9 времена. Основно? Нали? Да, защото могат да се изразят чрез тях и други неща. Така че, по мои сметки, около 11. в френски 11-12 не се побират в минало, настояще, бъдеще. Бил съм се бил напил. Да. Макар че то не е точно време. То е, да. Включва нещо, което наричат несвидетелски модус или хипернаклонение. Тази категория е много интересна, защото тя липсва в почти всички. Всъщност в никой от европейските езици няма и от индоевропейските почти... Тази бил съм се бил напил, за нея имаш пред. Да, да. Това хипернаклонение. Те не знаят много време как да го категоризират. Какво е това? И са го мислили като има разни преизказно наклонение. То не е наклонение, то е нещо различно. И това означава, че ние много лесно сме забелязвали, заради език, който говорим, че можеш да разказваш за себе си, сякаш не си бил там. Което е, нали, което да е полезно при нас. Да отсъстваш от това, което ти се е случило. Като пасивен наблюдател. Като пасивен наблюдател. И ето, примерно да се върна към твоя въпрос, Стояне, нали, там има в примера много, така да се каже, забележима форма, която ни позволява да мислим неща, които на други езици трудно ще се мислят. Подреждат се по друг начин. Да, да. Тоест, как ще ги подреди езика, всъщност означава как ги подреждаме ние в някаква степен. Ами, да. Вероятно, да. Добре, тук е около... Колко? Лекичко така. Но твърдо. Аз виждам, че той загрява с тая вода. Това, което на мен ми е интересно, е покрай, нали, езиците, които аз съм учил и, нали, имам някакъв контекст, защото съм се занимавал с английски, с гръцки, с малко латински, очевидно български по неволя. Изглежда, че те имат различно ниво на сложност в различни посоки. В смисъл, някой може да са малко по-сложен в гледна точка на спрежение, на родове в единствено, в множествено число и така нататък. Някой може да са по-сложен в гледна точка на такива правила, които важат само за конкретни думи, обаче тия правила сами по себе си вече са анахронизъм и са останали само думите, които са спрегнати по конкретен начин и така нататък и така нататък. Което води до един относително, поне по моя прочит, сложен език на конкретни места и по-прост на други. Тоест, тази сложност, която има в определени езици, тя допринася ли съответно за някакво допълнително разбиране, за някаква по-висока точност задължително, или съответно понякога сложността е по-скоро някакво проявление на естетика. Не е толкова въпрос на някаква функционалност, на нещо, което, нали, да позволи ние се разбереме днеска по-ясно, да е ясно дали съм се бил напил наистина, или съответно нещо друго. Или по-скоро е въпрос на много ни харесва как звучи това нещо. Много обичаме да спрягаме неща. Важно е да знаем, че са група жени, а са група момченца. Ами, много... Много интересен въпрос. Ти какво имаш преди по точност? Дали ще е по-точно?
Каза. Аз си представям, че езика изпълнява някаква функция. Една от тях е свързана с това ние да можем в рамките на разговор точно да опишем сет от събития или някакво обстоятелство от физическия свят, което, нали, да можем максимално без загуба на, на точност да предам от мене пълно към Стоян. Нали, за някакви такива обективни неща. И колко ясно той ще разбере това, което аз имам предвид. Тоест аз имам нещо предвид, нали, на база на нещо, което съм видял, и тая го предам максимално точно, без да позволява някакво ниво на субективност. Но според мен това, което те пита Дарин, всъщност е провокация. Нали? Той много добре разбира какво искаш да кажеш всъщност. Но дали ти разбираш това, което му казваше, въпросът е по-скоро. Защото за мен въпросът е по-скоро, че точността не е въпрос на обективност, както ти каза, е въпрос на някаква селекция. Рясно, рядко, типо точно, разбираш точно определено нещо, но всъщност за някой това може да не е точното нещо, което той иска да чуе или ти да му кажеш. Тоест, това е някаква подбор на реалността по определен начин. И ако ти я подбираш по определен начин и очакваш някой друг да я подбере по този същия начин и да комуникирате през тази точка на съгласие за начина, по който вие селектирате обективното, тогава може би ще сте точно на една и съща вълна. Нали? Но ако в друг език по друг начин се селектира реалността и се подрежда нали, през езика, най-вероятно точното ще избяга от точното. Може би аз така разчетох въпроса, нали, че... Добре, да го кажем. Много упростено това, което ти казваш сега. Какво, ако критерия ни за точност зависи от езика, който говорим? В един език, всеки път ще си точен. Но в един език ще си точен по един начин, а в друг по друг. Ами, да направим следния експеримент, тъй като аз съм фен на такъв тип разговори. Емпирист. Да, защото по някое време нали, можем да си представяме следното нещо. Имаме ябълка. Нали, една зелена ябълка. След на тази зелена ябълка, искам да кажа на Стоян, нали, заповядай една зелена ябълка. И съответно, ако нали, нашите концепции за зелен цвят, ябълка, като нали, платоновия идеал за ябълка. Да. Това е език, който има съществителни. Има съществителни, има прилагателни, съответно, нали, заповядай от нас, подава му съответната ябълка. Нали, ако езика не ми позволява да мога да изкомуникирам това по начин, по който той да ме разбере. Съответно, аз като му подавам ябълка, той да разбере, че не е само ябълка, аз му подавам и ръката си и искам съоръжение за него. Нали? Съответно, тази точност е нещото, което един независим наблюдател, който може да гледа на N на брой езици, може да оцени колко ясно е предадена тази информация, защото той има едно намерение при мен с тази информация, която трябва да бъде предадена там. И ако има някакво неразбиране при конкретен тип езици, най-вероятно те не са толкова точни от независим наблюдател, който оценява дали информацията е предадена точно. Това им правит. Да, аз трябва да призная, че изходните ми предпоставки за работа на езика са малко по-различни явно, тъй като аз приемам, че винаги може да бъде неразбрано. Нещо повече, ние хората, които говорим езика, винаги казваме повече от това, което искаме и недостатъчно от това, което искаме. Казваме нещо в повече и нещо в по-малко. И сега аз не знам, ти защо би подал ябълка? И точно ябълка. Ти всъщност не искаш ли тайно да се ожениш за... Защо даде този пример въобще? Мен ми е много интересно. А как мога да бъда сигурен? Съумъжа. И ти казваш, заповядай, но какво казваш, когато казваш заповядай? Но, добре, слагам това в скоби. Спомен не можем да бъдем сигурни, но в жеста, с който ти подаваш ябълката, там вече ти казваш много неща. Защото си думи. Ако има тук ябълка, ти просто можеш да протегнеш ръка и да... Да, това също е и това ще е доста точно. Нали? Това тук, тази зелена ябълка. И той ще говори. И така. Три нива, на които ще развие това пример. Първото ниво е свързано, можем ли да го кажем с по друг начин. Например, само с жест, или пък ако в физика няма съществителни, да кажем зеленеещото озряло плодеещо изяж. Обитвам се да мисля с езика на южното полукълбо. Дали ще можем да го кажем, дали ще е точно, ето за да видим има ли точност, не знам това. Второ ниво, този пример имаше, освен съществително, имаме нали, имена, прилагателно и съществително име, и освен това имаше глагол. И глагол беше в особена форма,
Той беше в това, което при нас е, нали, подкана или заповед, което в някои езици се изразява с, да кажем, или с инфинитив, или с... например, как би го казал на английски? Here's the green apple. Here's the green apple. Няма заповядай. Няма, давам ти ето. Take this green apple. Да, но не, here's the green apple е правилно изясно. Но ето, говоряки за точност, какво би казал за това, че по отношение на заповядай, не ябълката, заповядай ми беше интересно. И трето ниво е, много от изразите, които употребяваме, колкото и граматиката да ни казва дали са правилно конструирани или не, в крайна сметка зависи от контекста. Например, Стоян знае, че го обичаш и затова всеки твой жест към него е по някакъв начин предложение за сватба. Ами да. Да, повече или по-малко. Така излязахме от рая. Си бяхме добре. Се ябълки и прочее. Забравяш, че аз се предлагам. А тя що е зелена? Не е озряла или в къс смисъл е зелена тая ябълка? Да. Дескриптивен. Ами, дама то и в два случая ще е дескриптивен. Ако е назрява, пак ще е зелена. Да. Негативен. Но ако е... Въобще аз не знам много какво да подариш... една неозрява ябълка. Абе, кой ябълка? Адамова ябълка? Не, това ще се спаста. А, моля, се не подарява Адамови ябълки. И дай да ми с... Ако е очна ябълка, ако става дума за зрение през цялото. То зелена очна. Зелена очна ябълка. Зелена очна ябълка. Точното окото е било зелено, може. На мен това, което ми е интересно в тая диалектика тук е дали съответно, ако трупаме допълнително структури в рамките на езика, нали, посрещам граматика, дали ако трупаме структури, то е по-богат и дава повече нива на свобода на човек, за да може да изразява нещата, които иска да изразява и да го прави по-точно, така че да го разбират максимално близко до неговото намерение, каквото и да е то. Мисля, дали е очна ябълка или не, колкото по-ясно аз изразявам, че това е физически конкретно плодът ябълка, зелена като цвята, не като нали, зрялост и така нататък. Дали ако езика позволява тази висока точност и съответно тези свободи, това е свързано с сложността на езика. А ти вкарваш ли някаква степен, преди отговори Дарин, някаква идея за иерархия между езици? Тоест има едни по-лоши, едни по-добри при изпълнението си на тая задача за точност. Така ли го възприемаш ли? Защото някакси разделяйки езиците на такива, които са точни и които са малко по-точни, всъщност като че ли ги поставяш в някаква вертикална... Не, аз по-скоро искам линия да разбера дали има корелация между това. Имам език, където има много правила, много структури, които ни позволяват различни времена и така нататък, които изглеждат по-богати. Нали? Те изглеждат и по-добри, по-хубави, може би, по-висши езици. Мен точно това ми е въпросът. Дали това, да, ако, това ако има да тази тежест, има ли го въпросите? Дали е свързана всъщност виши с... Виши и ниши езици. Да, дали го има това нещо, така че да, цизми, да са по-полезни за конкретни неща. Мисля, може да са полезни не само за описаемост, може да са полезни за по-адекватно себе изразяване, може да са по-богати, може да са по-чаровни, нали, може да са по-красиви, може да са такъв тип неща. Просто не знам дали едното води към другото или по-скоро са разкачени. Мисля, според мен са разкачени, защото първо би било много неудобно, ако имаш твърде много категории, ако имаш прекалено много категории. Парадокса на избора. Е, представете си чужденец, който учи български. Нали, ние не може да виждаме, защото тук е трудно. Много време на съгласуване, много сложно с имената. Кофти работа. Но заедно с това тази идея за точност и, предполага, как да кажа, предполага съответствие между езика и някакъв свят, който аз отново ще подскажа, че според мен той не е независим от начина, по който ние говорим за него. Но ако сложим акцента там, тогава бихме привилегировали само един аспект на езика и този аспект вече е бил привилегирован в изкуствените езици. В естествените езици никога не е бил той единственият доминиращ. И тези опити за логически език, който да е максимално изчистен от края на 19-ти, началото на 20-ти век, на повечето, когато
са ги развивали, не са били особено успешни. Трябва да създадат изкуствените езици, където да е, дори и там не е съвършено, но и въпросът е, ние имаме ли нужда от такъв език? За да отговорим на този въпрос обаче, трябва да си кажем, какво върши граматиката в езика? Примерно в едно съобщение, граматиката ни позволява правилно да изразим неща, които могат да са така и могат и да не са така. Ама въпросът дали са така или не са така, не е въпрос на граматика, а е някакъв друг въпрос. Тоест, ние говорим за някакви правила. Какви са тези правила? Те не се основават сякаш на съответствието. Ако можеш да имаш граматически правилно изречение, което не е вярно, което не е вярно, може за какво ти е граматика? Не, да, само че не като риторичен въпрос, а като истински въпрос. Има нещо въпрос. Друго. Има нещо друго. И, например, ако кажа на тази маса има голям бял слон, това е граматически правилно изречение. Фактологически не е. Фактологически не е, но от към граматика мога да го усложня. Може да си представим, че в български са останали падежите, за да е още по-зле. Така че да имаме и то не 6-7, а повече падежи, както в някои други славянски езици. Да, наистина да е много зле, но това ще е въпрос различен от точността на изразеното сякаш. Не знам дали би се съгласил. Ами, по-скоро, тук примерите на мен принципно ми помагат доста. Нали? В този смисъл, нали, разбирам какво ми казваш, нали, какво решава граматиката и какво съответно не решава в този случай. Но, мен тук по-скоро питанката ми е, дали може да си представяме, да го обърна малко, дали може да си представяме, че ние може да добавяме сложност в езика, нали, като структури, които не само да не ни помагат да разрешаваме някаква точност, свързана с това, което човека иска да изкаже. Напротив, това го влушава. Следно, има структури, където ти можеш да кажеш едно и също нещо по няколко начина, които допълнително да натоварят информацията на човек, който иска да го каже, с неяснота. Тоест да се вкара някаква такава висяща неяснота, на база на която другия човек по-трудно мога да разбере, ето примера с ябълката. Аджеба, дори за какво говорим? Ама тая ябълка, нали, ако буквално ползваме ябълка за очна ябълка, без оперлението очна, нали, дали може да си представим, че тази сложност ходи дори в грешната посока. Не само дали корелира с по-висока точност, а обратното. Нали, корелира с по-големи проблеми. По-висока неяснота. Някакво такова блато от неяснота. Език. Да. Да, всъщност ти, може би това, което виждам така отстрани, слушайки този разговор, ти не толкова искаш да опишеш нещо, което го има в реалността, колкото искаш да опишеш някакво твое намерение. Правиш разлика между тези две неща, доколко разбирам. Нали, тоест, едно е, нали, да опишеш и да имаш инструментите, езика и граматиката, но тук не е само граматика. Наистина, може би наистина е важно да кажем в един момент какво е граматиката и каква част от езика е извън граматиката. Чакам да кажа за дефинициите. До голяма степен, нали, това вярно и невярно, нали, точно това е език, който не е граматика, най-вероятно. Но отделно от това, всъщност, аз бих казал, че езика може да прави нещо повече. Речем, езика в Библията създава неща. Нали, аз ако тъса, нали, езика на езиците, нали, някакъв най-силният език, нали, да влезе в някаква иерархия, за която ти говориш, бих предпочел за език, който създава неща. Нали, и каза той, бъди какво? Камък, после бъди животно, бъди растение. Да. Не е ли този най-добрият език? Защо трябва да... Ето, това е най-лесният начин да изразя, не просто да изразя, да материализираме, да изпълня намерението на той, който говори. Това е, не е ли това най-силният език, реално? Не е ли тая граматика, която създава валидността на езика до такава степен, че той се превръща в реалност? И това е нещо, което всъщност до голяма степен е Дарин каза, нали, че всъщност света ни така степен е приплетен в езика, че ние не можем да ги обособим. Нали? Тоест няма как да има точен език, защото езика е онова, което той обозначава. И това, което обозначава, е вътре в езика. Тоест нямаме обективно и езика, нали, до голяма степен. Те са едно и също нещо. В някаква степен непрекъснато се движат. Нали? И ние непрекъснато спорим за това, и затова непрекъснато говорим и не можем да спрем, включително аз в момента и спирам. Но аз все пак бих казал по-скоро, че има диалектика, не че са едно и също нещо, защото. Да, може приливат. Би, да, може да забелязваме разлики, може да вземем разминавания. Но второ, би ли имал граматика, език, който всичко създава? Примерно, Бог, когато казва да бъде светлина, това има ли граматика, която предшества
създателния жест или ние после сме му я набавили. Но аз сега ще го кажа и друго яче. Какво вършим с езика е до голяма степен различно от независимо от граматиката. Например, майстора ремонтира нещо, протяга ръка и казва чук. Сега, той когато протегне ръка, очевидно иска помощника му да му подаде чук. Това е подай ми чук. Това е, но то по никакъв начин не е видимо от граматиката на израза. То от контекста. Ако помощника му подаде отверка и майстора се обърнат много, но вече е досни, казва чук, това вече ще обида. И отново няма да се разбере от граматиката. Това ще се разбере от употребата. Употребата, следователно, ни позволява това, което казах в началото. Неща, които не са репрезентирани граматически, да бъдат изразени. И има цяла една област, която занимава с това как употребите определят значение. Тя се нарича прагматика. И има спорове дали е част от граматиката или не. Защото прагматиката е как си общуваме. Как един човек казва нещо на друг човек и другия му отговаря и в живия си опит могат да се съобразят или да не се съобразят. Има хора, които не говорят много граматично, но все пак ги разбираш. Аз имам такъв опит, когато всеки, който е учил чужд език, преди да се чувства по някакъв начин уверен, казва неща, да кажем, несъгласувани, неправилни, избъркал си времето, избъркал си рода и така нататък. Но се разбирам. Но нещо, да, нещо намерението може да бъде разбрано. Ама това според мен е въпрос различен от граматиката. Ще го... Какво е граматика? Преди да минем към граматиката, само да кажа, че това може да се разграничи така, как аз употребявам езика, е различно от това какви са общите правила, споделени от дадена общност, която владее езика, които като цяло по-често се съблюдават. Тоест, това е граматиката е въпрос на структура, а не на конкретна употреба тук и сега. Тя може да им помага или да им пречи според това какво искам да израза. Ако е по-сложна, вероятно ще им позволява някои неща да изразявам, но други пък, които са, ако искаш да изразиш пък нещо друго. Например, ако нямаш, ако нямаш една форма за всички бъдещи времена, ще трябва да кажеш конкретно бъдеще време, а ти може би искаш да ги изразиш всичките. Тоест, ако намерението ти е такова, тогава граматиката пък ще ти пречи точно с това, че ще е сложно. Ще го спрегнеш всички бъдещи времена. Малко ще е странно. Ще ги подрежеш, да. Или, да. И за това си мисля, че точността е хубав и важен критерий, но е трудно да бъде пряко отнесен към граматиката. Така си го представям аз, конкретните употреби, те не са съвсем зависими от това какви са основните правила. Отново така, ние може да говорим неграматично и въпреки това да казваме онова, което искаме. Да. И сега ли е момента, в който полагаме дефинициите? Ние първо разграничихме прагматиката от граматиката и сега ще се върнем да видим какво е граматиката. Макар до някъде стана ясно, ми се струва. Но също не сме сигурни дали прагматиката изцяло е вън. Но да кажем, все пак, традиционно какво включва граматиката? Човек като отвори граматиката на български език на БАН изданието, червеното, третия тома. Не знам дали знаете, има едно такова. Не съм го отварял тия дни. Пазителят БАН. Да. БАН, който колкото пази, толкова и прави бели. Ще видим, че има три части. Фонетика, морфология и синтаксис. Самото това разграничение е било поставено под въпрос. Някои говорят за морфосинтаксис, т.е. ще трябва да си мислят заедно. Но фонетиката занимава с звуковете, морфологията занимава с частите на речта, включително, и това си го спомнят от училище, представки, корени, наставки, и синтаксиса се занимава с частите на изречението. И на български по много неудобен начин, да кажем, глаголите стават сказуеми. Да. Макар че сказуеми могат да... Да, в изречението. Но и други неща, може да има по-сложни сказуеми, които да включват имена и прочее. Така че това са трите части на граматиката, школски. Не знам дали това ни служи за някакъв тип ориентир.
Това е строежа на езика. Ами... Един вид. Може ли да кажем, да, ако трябва да ги обединим трите неща за граматиката? Как е изграден, нали? Или това е твърде неточно определение за грама... буквеницата, както, нали, някои наричат граматика? Да. Може ли така да кажем, че това е как се строи езика, как се подрежда? Строежа, да, на езика. Да. Но строеж, който който е нормативен. Да. Който казва какво трябва, какво е правилно. Mm-hmm. Тоест не е само строеж. Строеж, който не обича да не е както той иска. Mm-hmm. Дисквалифицира, ако се отклоняваме от него. Това е като архитектурата. Има правила, трябва да се спазват. В този смисъл, че пада сградата. Граматиката по-скоро не е инфраструктурата на езика, а е по-скоро... Проектурата. Проектурата, да. Мисля, по-скоро ти е... По-скоро ти е законодателство в някакъв смисъл на езика. Смисъл, там имаш конкретни норми и ограничения, отколкото коловози, по които конкретно трябва да се движиш. Не знам, нали, каква ми е разликата в този пример. Дали е нещо, което, нали, можеш лесно да трансгресираш върху него, защото просто ти не можеш да кажеш повече от 60, ама караш 80, защото си в BMW, нали, случват се неща. Докато в другия случай ти искаш да караш с 80, ама няма как, защото коловоза ти работи по този начин. Нали, или си в него, или не караш. Мира, според мен е много форми на изкуство, да го наречем. Хайде, правят точно това. Излизат извън коловоза. Примерно цялото произведение е само в бъдеще време, или в минало време, или някакви всякакви такива траверси. То поезия. Граматиката би могло да бъде естетизирано това. Или? Да, ама ако е само в бъдеще, само в минало, това не нарушава, да, граматиката. Това е точно по граматиката, чето работи. Да, не, но литературата може, разбира се, да, да прави нещата. Например, Борхес го е показал. Mm. И то на испански, на английски, благодарение на превода на Златко го имаме и на български. Лунва се. Лунва се. Ти да мислиш луната като действие. Впрочем, ние на български имаме нещо, което не на много си може да се преведе. Също ли се... думата синее. Mm-hmm. Да, ма син не е синее. Нали? Mm-hmm. И това е много, много хубаво. Ние можем, освен прилагателното, да имаме и глаголна форма на синее. Синее. Каква е разликата? Я пак ми я кажи, че аз... Не, ето, добре. Сетихте ли се откъде е синее? Ти сетих ли се? Горда стара планина. Така. До ней Дунава. Синей. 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 Не, така се изпява, да, формата е синей. Че той, да, си... Да, да. Но какво прави? Глагол. Да. Но това е много странно, че има там глагол, който ни показва. Луне. Луне, да. Ама... Аз любея. Та, стоя нея. И дари нея. Само без да ме копирате, ще ви помоля. И вие може да любеете, ако решете. Не. Аз, впрочем, като съм Дарин, може би това може да се чуе като прилагателно. Червен, да. Дарин, Масин. Каква е тази книга? Ами, Дарин. Малко е Дарин тази книга. Така че аз мога да съм прилагателно от Северното полукълбо. Но какво може преди ти като разграничи сине от нещо друго? От което син. От син просто. От прилагателното син. Да. И някои езици не позволява, да, това да си мисли. Да. Ама ти да мислиш цвета като нещо, което се прави, нещо, което... Да. Това е супер яко. На английски това не знам как би се направил. Ами... въпросът е... Добре, нека да го мислим на английски. Дали бъркаме в граматиката или се опитваме да го изразим с граматически правилен израз, който обаче не обновява английския. Екзотичен. В един случай, being blue. Да. Но в другия случай ще е blueing или нещо такова. Blueing, да. Emitting a bluish color. Да. Разликата в двата превода е, че в един случай бръкнахме в граматиката и направих, макар че английския позволява да си правим от всяка дума глагол. Не е нещо такова. Но им го кажа. Да, ще го правим. Но все пак ще се... Примерно, ако пишете на английски, ще кажете, тази дума я няма, няма блуинг. Да, ще почертай редакшн. Абсолютно, да. Тя тук нещо не е окей. Да. Тоест ще се опиташ да се вкараш в граматиката или ще се опиташ да излезеш извън нея, да я накараш да провърви още няколко мили пред, така ли? Това са двата подхода.
Не, това, при превода казах, че... Да, поезията, макар че си не, ние го имаме на български, но поезията и литературата по-общо, често пъти ни позволяват да прекрачваме. Аз мисля, че си прав. Да. Само, че това не отговаря на, на въпроса дали става дума за законодателство или за инфраструктура. Или за инфраструктура. А то може би някаква, може би някаква смес. Не знам. Ти как би казал? Ти като... Да. Човек, който разбира от... от законодателство и инфраструктура. Ами всъщност, един от начините, по които нормите функционират, е като създават инфраструктура, която ги съобразява. Нали? Това е, как да кажа, има едно понятие за нормативната сила на фактическото. Но има и фактическа сила на нормативното. Нали? В двата посока, от норми към факти, макар че има една голяма дупка между двете реално, между е и трябва. Но когато искаш да речем хората да карат коли под 80 км в час на магистралата, може да вкараш в самата инфраструктура нещо, което ги ограничава. Тоест, нормата може да гарантира не през санкцията, т.е. да чакат ти да дигнеш 80 след това да губят. Той може да направи така закона инфраструктура, че на практика да не се стига до санкция, защото диспозицията ти е наложена. Защото едно правило има чисто юридически синтаксис. Нали, в правото една правна норма е ако хипотеза, някаква ситуация, то диспозиция, какво трябва да правим, това е сърцето на правната норма и в противен случай санкцията. И инфраструктурата е нещо, което успява да отреже санкцията и да елиминира, да остане само един потенциал, нали, такъв, защото аз диспозицията успявам да я наложа под формата на инфраструктура, не като правило. Така че според мен тук няма някакво противоречие. Реално наистина и това, което Дарин казва, една норма може да работи през инфраструктура. Тя във времето, нали, тя създава инфраструктура, обичая, да речем, който е един от различните 4 социални регулатори. Нали, как работи? Той работи именно чрез такива повтарящи се действия, навици, не случайно и в етиката има нрав, което е, нали, това е една друга генеалогия, но това е нещо, което се повтаря и очевидно създава инфраструктура. Така и езика според мен. Една дума дълбая, има някаква ментална инфраструктура, в която тая дума, включително и през граматиката си, може би тук по-скоро семантика дълбая, отколкото граматическа инфраструктура, но със сигурност създава инфраструктура. Тогава ние може да го кажем, може би така. Това е едно законодателство, което сме го попили, спираме да го забелязваме и вече те контролира и ти си мислиш, че не можеш да дигнеш над 60. Да. Няма знак на пътя. Но ти си кажеш, не се казва така, не се кара толкова бързо. Мога да си нея. Мога да червенея. Това е само по изборите. Но това, което е специфично, примерно покрай инфраструктурата, принципно е, че нали, по начин, по който аз се е възприемам, е, че не само е ограничение, а също и тя ти полага някакво очакване по какъв начин можеш да боравиш с даденото нещо. Не? Защото като отидеш и като видиш релсите, горе ти е ясно какво се случва. Не? Ти, нали, мога караш влак по тия релси. Знаеш как работи цялото това нещо. Тоест, ти в момента, в който имаш някакво разбиране за езика, вече без да си видял всичките примери, по които може да бъде използван езика, във всичките случаи, с всичките съответно съществителни, по всичките обстоятелства и така нататък. Никой не е виждал, нали, всеки начин, по който може да се използва един глагол само съществително, примерно, защото това е невъзможно, то просто е плюс безкрайност, нали, вариации. Ти обаче, знаеки тази рамка, тя е инструктивна, за да може да си представиш вече различни конструкции, съответно да можеш да направиш, да боравиш с него. В този смисъл, граматиката не е ли също и някаква патерица, която ни позволява ние всъщност да комуникираме повече и по-сложни неща? Мисля, тя не е била създавала, може би естествено, аз нямам някакъв контекст, за да знам точно какъв е процесът по създаване на език и съответно граматика, но тя не започва да съществува, за да може да създаваме по-сложни неща, за да може да напишем тази книга, примерно. Защото може би при N хиляди години е било по-трудно да напишеме книга, нали? Главно, защото не сме можели да пишем. Нали? Но нали, просто не, такива сложни конструкции са били невъзможни без тия правила. Аз бих попитал тая книга, моли да я напиша на димния език на индианците, примерно, с примерно някакви димни сигнали. Как би изглеждала книгата на Борхес на димни сигнали или пък на жестомимичен език, айде, което може би ще е по-лесно, една идея. Все пак и там има някаква граматика, нали? Какви точни облаци ще вкарам. Нали? Аз не знам по кое време се появява и не съм сигурен дали тя е на етапи се появява или с някакво надграждане. Нали, смисъл. Има ли рудиментална граматика в този смисъл? И аз не съм сигурен. Има различни хипотези. В момента са се наложили едни представи, но само преди 40 години са били други.
по-скоро, ако се замислим за основите, ще видим, че граматиката не е това, което е в тези томове, а че е нещо живо. И нещо живо, което понякога още не се е отрило така, че хората да... учените в института по български език в БАН, да го отбележат. Mm-hmm. Има правила. Дейността ни е подчинена тези правила, но тези правила откъде идват? И има един симпатичен философ от 20 век, който се казва Лудвиг Витгенщайн. Той приема, че тези правила чудесна коса има, възникват в възникват в практиката. Възникват в нещо, което той нарича форми на живота. И сега някаква общност, като живее по един начин, има едни правила, които се създават там, и те започват да контролират тяхната дейност. На мен това ми се струва хубаво, защото то разширява представата ни за граматика. Не я свежа до тези, как да кажа, писани правила от някаква институция, а показва, че преди да са писани, те са в живота ни, според това как го живеем. И ако имаме една форма на живот в Северна Америка, края на 16 век, индианци някакви, тя ще е различна от тази на китайските северни по същото време, сега не знам колко са различни, но ще е различна от тази на древните гърци. И мен това много ми харесва като хипотеза. Тоест, граматиката е дейност, подчинена на правила, възникнали в определена форма на живота, според някаква практика, според това какво правят хората. Сега, това определение е хубаво, и това, което му липсва е, че трябва да се питаме, а нямаме ли понякога разминаване в скоростта? Успява ли граматика всеки път да е абсолютно адекватна на формата на живот, която водим в момента? И въобще как може да съдим, ако граматиката е инструмента, с който може да говорим за тези неща? И тогава не означава... граматическите грешки, може би. Може граматическите грешки, а може от това как... Аз забрах какво искам да кажа, като казах. Не, е ясно, ето вижте. Не, наруших ти граматиката. Глътна си граматиката. Да, не, смисъл, което искаш да кажеш, дали ускорението на начина, по който живеем, на света, в който живеем, не изпреварва някакси онова, което се е оталожило в граматиката. Точно така. Идеята ми беше, че е възможно заради граматиката, която говорим, ние да не забелязваме променената си форма на живот. Mm-hmm. За начин, по който мислим. А грешките са интересни, те са най-разнообразни. Впрочем, на български, не знам дали сте забелязали, напоследък под влияние на английския се казват някакви неща, които мен лично не винаги ми харесват, но едно от граматически забележимите, и то усезаеми в момента, в който се замисли човек, феномени, е, че започва да изчезва формата, която е наследник на дателния падеж, която става дума за местоимение. И все повече хора казват не, на мен ми се струва, а аз ми се струва. Mm. Това аз ми се струва. Удивително е, вече и по телевизията се чува, много е разпространено. Преди 10 години, може малко повече го засяко като явление и бях потресен, се дразнех. И хората тогава, преди 10 години, все още тръгваха аз, после ставаше късен ден и казваха ми се струва, но вече бяха закъснели. Да. А сега вече няма и пауза. Сега вече директно. Аз ми се струва. Това дори на мен ми е странно. Смисъл, аз съм ужасен с чуждици, ама... Да, не, има такива, които... Аз ще ви кажа тогава още две. Я ще кажа едно мое любимо след това. Да, добре. Едното, което аз много харесвам е как се променя работата на глагола в глагола боли. Mm-hmm. Боли ме, казваме ние, боли го, боли я, боли ги, но заради that hurts и it hurts, сега е все повече това боли. И децата, включително единия ми син малкия, в един момент казва това боли. И нещо беше се уболи, да си спомня какво. Не казва, не се казва така, той казва, казва се. И после започна... граматически спор. Започна граматически спор. Като за нашето мнение Cartoon Networks не помогна особено, тъй като там така се превежда. Това боли. Това боли, пръста му го боли, имаш преди. Да, примерно, ударя, ще кажа, това боли.
То... Кое е това, обаче не става ясно. Ние казваме, болиме да, от. То, да. Той другачи използва глагола. Да. Той не позволява такава... Боли не позволява подлог. Забава за цялото семейство. Ами, да, да, заболявахме се. И... Стари срещу млади. Малко в граматика. Ами ние всъщност заедно го мислихме и после говорих с колеги. От БАН. И... Не, тези бяха от университета. Но колега ми каза, че неговото дете настоявало, че има семантична разлика между това боли и боли ме. От. И аз не я разбрах, но те го усещат вече като нещо различно. Да. Те, частично е свързано между другото. Частично е свързано в мене. По-скоро в професионален контекст е едно от нещата, които не знам защо ме дразни толкова много. Мисля, нямам логично обяснението. Разбирам хората. Знам какво искат да кажат. Не знам що го казват по този начин и ме дразни. Е, когато хора случват неща. А, да. Ужасно е. Айде да го случим. И съответно просто... Не само, мисля, защо да го случим? Защо нещо трябва да бъде случено? И за какво се случва? А това не представлява ли някакво насилие всъщност, крайна сметка? Защото това е някаква форма, ай сега да го засиля още повече, на някакъв колониализъм. Нали? Един свят налага себе си на някакъв друг свят. Нали, включително през някакви представи за мода, за модерно, нали, за по-добро, нали, тая иерархия между езиците. Всъщност няма ли някакво насилие тук, нали, при този пренос, нали, очевидно. Той през чуждиците го има, но чуждиците, нали, въобще не е толкова граматика. Нали, така, не, вземането на чуждици не е граматика. Така че не е на такова фундаментално ниво атаката срещу езика. Нали, там просто асоциираш някакви нови думи, лексика. Докато, нали, тогава, когато принуждаваш една граматика да отстъпи пред някакъв нашественик, грубо казано, нали, това няма ли в себе си някакъв политически залог? Ми, има огромен, но аз не знам дали ни колонизират или, както би казал... Самоколонизират. Да, Александър Кьосов, който развива от 30 години тази теза, ние се самоколонизираме. Да. Ние някакси... и то става, всъщност това е много интересно. Ако тези правила ние... Ако са потънали в нас и не ги съзнаваме, това става без нашето знание. Това става зад гърбовете ни. Ето, в някакъв момент преводача няма време, набира бързо текста и после по Cartoon Network Гъмбо и Дарвин казват това боли. И това минава при децата и децата го казват и после казват му това всъщност е различно по смисъл. Да. И става нещо друго. Ама ние сме се самоколонизирали. А дали това изобщо е някаква форма на проблемен процес? В смисъл... езика, нали, както казахме, включая граматиката, нали, са някакви живи части. В смисъл нещо, което, нали, може, нали, да се развива, да се видоизменя на база на начин на използване и най-вероятно се влияе от различни видове влияния. И ние това, което говорим като книжовен български език, то е най-вероятно продукт на много-много такива влияния през годините. Съответно на много различни интерпретации на какво е правилно или не. Съответно ние това до което сме стигнали, нали, то тип консолидация в крайна сметка на езика, което имаме в момента, то също е до някаква степен изкуствено създадено вследствие на много различни видове диалекти, които са били обобщени в крайна сметка в един, защото просто е много по-удобно. И по-скоро един е възприет. Едва ли са били обобщени някои? Ами, има обобщение. Но не всички. Това е за книжовния език. Да. Идеята ми е, че в крайна сметка, нали, това, което в момента ние сме си стиснали ръцете, че е правилно и така трябва, е баш това е. Нали? То, всъщност такива влияния, като дори и това в момента, където хора случват неща, нали, най-вероятно има серия хора, които преди 50-100 години са дразнени на съвсем различни неща, просто защото, нали, това не съвпада с тяхната езикова традиция. Право да входирах. Има ли такова нещо, като входирах? Какво входира и с кола молба? Както и да е. Но аз съм напълно съгласен с тази забележка, че може би не трябва да говорим дали е по-правилно или не по-правилно. Разбира се, че е изкуствено, разбира се, че е някакъв човешки продукт, вследствие на случайности и така нататък. Но ако това са правила, които работят с гърба ни, те променят начина на мислене, те ни показват други релси и не че са по-правилни или по-неправилни, но има изменения. И е добре да си даваме сметка. Да вземем този пример. Аз ми се струва или аз ми харесва.
Mm-hmm. Също на мен ми харесва. Да. Каква би била разликата? Че, според това е влияние на английски език, но там много по-ясно се казва I-I, там азът е в действени активно, позиции. Да, той е, всеки път утвърждава себе си. И това е част от начина, по който, така да се каже, работи този език. При нас... При мен има рефлексивност някак. Да, на мен ми харесват, означава, че тръгва от нещо и върви към мен. Mm-hmm. Не, аз имам израз, аз харесвам. Но на мен ми харесва и изразява друг нюанс. И това е в, как да кажа, в инфраструктурата, която е тръгнала от норми, но те са се, как да кажа, Заграматили. Ето, заграматили. Разлихме малко. Още в древна Гърция си имат риторически понятия за употребата на едни граматически форми вместо други. Какво е това? Има такова понятие в риториката. Ако се замисля, ще ви кажа как се казва. Да. Но така е малко време, че в момента... Така е, че няма го запомня. Ето, е забавно. Но искам да кажа, забелязвате ли как се променя нагласта на този, който говори към собствената му позиция в казаното от него? Hmm. В един случай кажеш аз, а в другия кажеш на мен. Това беше едно проучване между статистическо, кое е най-често използваната дума. Разбира се, на английски беше аз. Mm-hmm. Нали, докато в български е един от шансовете да намалим количеството използване на думи. Аз е всъщност мен. Нали? Да, представете си език, в който има други лични местоимения. Или няма една форма за аз. Mm-hmm. Ако си представим такъв език. 100% има така. А, да, например, японски. Да, както си специалист, да. Но аз ще я дам друг пример. Или на теб щеше да ти дойде пример. Не, беше да ми даде друг. Не, аз си го бях намислил предварително, така че аз. Не, единият беше фикционален, да си го измислим, език, който не може да казваш аз. Въобще няма такава форма. Няма единствено число на личното местоимение. Всеки път, когато говориш в множествено число. Това е интересно. Какво би било такова общество? Нали? То, ние виждаме, че трябва да се свържи форма. Комунистическо. Не, комунитивизъм. Да. Комунитариско. И сега, ако човек попадне в, да кажем, западен тип общество, да. Той много ще се чуди, ще каже, защото така аз не мога да взема толкова силно себе си. Аз ще ви дам още един пример. Този път от езика Айно. Да. Стоян, може би го знаеш, защото го чу на една конференция преди два дена. Много хубав пример. Той е този без бъдещето време, между другото. От Перу го ползват, нали? А не, Айно е северна Япония, остров Хокайдо. Okay. Те са живели в северната част на острова Хоншу и ги избутват и отидат в Хокайдо. Те са друга етническа група със свой език. Да. И имат... Аймара. Този не го знам. Да. Но това е много интересно, да. Но там имат едно местоимение в повече и чудили се хората какво да го правят. Да. Първо лице е множествено число, само в конкретни контексти се употребява и се говорили с представителите на ИНО. Много често се употребява в тип епически песни, където се говори за деянията на боговете. И се оказва, че първо лице е множествено число, което изключва говорителя. Защото когато разказваш за боговете, е много, как да кажа, непочтително, невъзпитано да говориш за тях в трето лице. Трябва самите богове да говорят. Но ако те говорят, тогава ти трябва да изключиш себе си от това ние. Яко. И затова разказвачите на тези епически песни употребяват една възникнала в този език форма на ние, която изключва този, който говори. И аз бях много впечатлен, като го чух това, аз го чух преди, не знам, 2004-та го чух, и четох едни изследвания, много се впечатлих. Това е велико. И после, установих, че всъщност ние имаме наложена такава употреба, макар че не е граматикализирана. Ние редовно употребяваме на български първо лице множествено число, ние, и съответните му форми в глаголите, като изключваме себе си. Ти сега си казваш, ах, кова е тази? Това е някакъв фокус. Да. Но не е.
Аз, пример, който бях дал и на конференцията, отива човек при лекар и лекарът казва, как сме днес? Да. Кое не е така бежавата? Той не говори за себе си. Нали? Да, точно. Или пък, излиза майката с количката с бебето, съседката казва, о, колко сме сладки днес. Да. Тя най-вероятно не говори за себе си. Не, ще едем ли? Ще едем ли също, да. Да. Това е доста е. И ние виждаме, всъщност, това е изключително употребявано, след като му дадеш пример, си казваме да, но си няма отделна граматическа форма. И това не ни пречи да сме точни. Да, не се върнем. Между другото, частично, днешният ни разговор също беше свързан и с един разговор, който имахме в небезизвестната ни Discord група, който беше пак свързан с как работи граматиката в български език. Правописа. Правописа. Правописа не е грамата. Да. Е, все пак правилата, които обославят правописа. Как се отнася правописа между другото с граматиката? Ами, правописа е книжовна норма, която се задава от БАН. А граматиката е нещо повише. Граматиката... Е, повише от БАН стига. Да, именно това се опитвам да изтъча. Не, БАН е най-горе. Да. Няма повише от БАН. Да. Но някои неща трябват отгоре, правописа и правоговорната норма, а някои неща трябват отдолу. Някои неща, БАН казва, забелязахме ги долу, ще ги наложим. Но някои неща, граматиката по принцип би трябвало да я открием и в езици, където дори нямат академия на науките. Има дори такива места, където си нямат академия на науките. Да, и там пак има, и там имат граматика. Тоест има норми, има правилност на изразяването, има съгласуване или несъгласуваност. Пълен кратък член. Тоест това нещо ще го изключиш от граматиката. Пълен кратък член е въпрос на правопис, да, който би трябвало да върши граматическа роля, да, да покаже кой е подлога. Точно така. Но това е решение, което е взето по... Аз по принцип защитавам по-не. Мисля, че всички трябва да пишат правилно и много се дразне, когато... Но това не е граматика за теб, така ли? В смисъл, не. Тези употреби, макар че са свързани с граматиката... Те трябва да помогнат, но те не са граматика сами по себе си, да. Тоест, ако пунктуацията по същия начин. И тя е някакъв епифеномен на граматиката. Епиграматика. Ами... Да, или не точно. Не, според мен е така. Къде сложи запета? И това не е граматически въпрос. Добре, в смисъл. Защото някаква синтаксиса до някъде зависи до голяма степен, като че ли от тези епифеномени на граматиката. А синтаксиса безспорно е част от граматиката. Или? Добре, ако кажеш едно изречение и там има който, човекът, който обичаше да чете Борхес, отиде да си купи сапун. До тук добре ме живот. Да. Аз ще ви кажа след малко, защо отива да си купува сапун, но ще ви кажа къде отива да си купува сапун след малко. Да. Защото ни хрумват неща, не знаем откъде идват. Който обича да чете Борхес, независимо дали сложи запетая или не, предполага подчинено определително изречение. В повече случаи. В някои случаи е възможно да има някаква... Не, ако е който... Ако е който, след който следва подчинено определително изречение. Независимо дали има запетая или не. Аз съм този, който. Еми аз съм този, запетая който и следва подчинено определително изречение. Аз съм този, е основното изречение, съм този и последва запетая. Така, добре. Но понеже цяло това подчинено определително е към този, така че това цялото ще се мисли като... Но е подчинено определително, няма как. Или ако имаш съюз и изказуеми от двете страни, не, това със сигурност ще е сложно изречение, дори ако по грешка си решил да сложиш какво? За да дам пример, къде е ясно не е граматично. Ако решиш да членуваш съюза, нали? Правите за сигурно. Ито. Да обаче има някой случай, особено в правото, нали, да се обеси не. Тогава има значение, обаче се оказва, че тая запетайка в правото, има, нали, това тя е семантична, да, мени смисъла. Да. Но, тогава пак ли не изпълнява граматическа роля? Еми, не, те изпълняват граматическа роля, но не са изначално граматически, как да кажа. Категория. Не, правопис не е...
То е друг вид норма, защото във всички случаи е норма. Да, норма. Това искам да кажа, че това, което ги, това, което ги сближава все пак, е факта, че това са правила, които ние трябва да спазваме. И ако не ги спазваме, тези правила не се чувстват добре, каквото и да значи това. Нали? Тоест има една санкция след това. Да, примерно, аз не чувствам добре, когато виждам хора, които пишат с много правописни грешки. И сега вече съм спрял да го правя, но по времето, когато проверявах кандидат студентски изпити по български език и литература. Ще поправя тези неща. Не, тогава ги поправях, но имах постоянно червено в, в чанта си. Да. И вън от кандидат студентската сесия, този период, когато се явяваха, аз като видях на някакви зарепени плакати и такова, не издържах. Не, просто вадеш се червения химикал. Да. Като въобразявал се, че си от бан. Това е. Не, просто си викам, добре. Усетил е властта. Да, все още понякога го правя с менюта, където има... Сега може ли на меню да направиш правописни грешки? Бях в един ресторант, в Дружба и така. Но аз те прекъсвах, ти казваш за откритерен разговора за Дискорд, за вашия... А, той, да, всъщност, това не е ли някаква наистина форма на... Защо? Ясно е, че нормата се възпитава. Ясно е, че както граматиката, така и правописът до някаква степен са въпрос на възпитание. Но не е просто обучение, забележи. Това не е въпрос на, нали, дали зная, доколко знае и така нататък, а дали съм добър. Нали, т.е. има един етически компонент, нали, който е властовия до някъде, в тая оценка, която аз давам, която някой е неграмотен. Като аз наричам неграмотен и човек, който не спазва правописа, да речем. От тая гледна точка по-скоро. Да, го наричаме неграмотен. Именно, да. От тая гледна точка по-скоро настоявам на тая аналогия тук, която всъщност прави разговора възможен за двете едновременно. Нали, имаме не просто обучение, имаме възпитание. И ако един човек не слага правилно пълния член, той не е просто неграмотен, той е някаква степен и невъзпитан. Тоест, имаме едно обвинение. Чак толкова. Е, понякога е възможно. Има имплицитно обвинение, има. Може би. Има. Ето, аз ги поправям с червено. Ето, виждаш ли, не с сино, с червено не, ги поправя. Напоследък с черна ги поправям. Но... Ами добре, ти просто си станал по-либерален. Стига не е зелено, нали? Либерален си станал и с това сино, от червено към сино, от лявото към дясница. Нали, но и двата цвята, нали, показват някаква корекция. И това дразни много хора. Някой казва, че това не е демократичният език, който, нали, върви отдолу нагоре. Всъщност, нали, може да започне разговор. Нали, кой пък за Бога, нали, трябва да спазва всички пълни членове? Защо е нужно това? За да излезат едни елити, които знаеш, че в момента така много сериозно търпят поражения в политическите, нали, така, дебати, до голяма степен са обект на големи критики. Нали, те езикови елити, нали, включно и граматически, правописни и всякакви подобни, нали, реално откъде на къде, кой им дава тая власт да поправят с червен химикал? Тоест, има ли нещо, което може да легитимира подобно отношение? Нали, защото това със сигурност е иерархия вече. Нали, ние си говорихме това дали един език може да е иерархически по-добър, по-висш и така от друг. Нали, тук имаме в рамките на един и същ език, нали, едни практики, друго е това прагматиката, но едни практики на изписване се оказват по-висши, защото някой го е казал така и естествено някой дига революция и казва, па, що пък да го е казал така и защо трябва да имаме пълен член, нали, когато е подлог, да речем. Това на това как може да му отговорим така, че да не изглежда елитарно такова опазване на някакви полета, които ние сме си заплюли, нали? То може да е елитарно. В смисъл, понякога нещо да е елитарно, но не е задължително лошо. Делегитира го до някъде. И не, защото това според мен е някакво също естетизиране на езика. В смисъл, тая елитарщина в някои езици, имаш конкретни форми, нали, конкретни, или също съответни съществителни, които се използват, нали, синоними, които не са ти... Нали, често срещани, те очевидно се използват с някаква доза превземка, нали, което е окей. В смисъл, до някаква степен не е окей. Френски, примерно, какви сте писаници там? Нали, ето те морфемите, нали, там по принцип има доста странни неща. Идеята ми, че това също само по себе си е легитимен начин, по който да се използва дори и това. Въпросът е дали е това. Да. И легитимно ли е пък обратното, което казва, няма пък да го използвам, аз няма да го правя. А може да говорим изобщо? Или трябва да вземем конкретни примери? Например, да. Българския случай, да, където от много време имаме неграмотни хора на висши позиции, така да се каже, нашият така наречен елит, е изключително неграмотен. Ако ги чуя така говорят по телевизията, аз вече спрях да гледам телевизия, защото те, много хора не могат да, не могат да направят хубаво дълго съгласувано изречение. И това важи и за журналисти, и за политици, и за всякакви хора, които отиват. В ушфилита. Те са, така да се каже, в елит. Политически елит. И след което се оказва, че те така или иначе никога не са стигнали до... не са покрили тази норма, която
разграничава грамотен от неграмотен. Аз мисля, че в нашия случай е добре малко повече да се ограмотяват хората. А дали навсякъде във всички случаи е така, може би трябва да се гледа случай по случай. Каква е силата на нормата? Каква е нейната история? Нашата история е много кратка. Ние не сме като френски език да си има норма там от 15-16 век, което пък им позволява обаче да четат примерно текстове толкова стари и да са им четивни. Нали? Така че вероятно случаите са различни. А нормата и елитизма не са задължително нещо лошо. Аз не мисля, че това е така. Понякога следва да бъдат делегитимирани, но това също не бива да се прави просто така. Винаги зад това стоят някакви стратегии. Какви са тези стратегии? Инак няма един език. Няма, това е някаква наша идеализация, някаква наша такава... Ако човек започне да чете социолингвистични изследвания, ще се натъкне на удивителни данни, които показват как има отделни групи. В някакъв момент са правени опити за хомогенизиране, но те никога не са до край успешни и винаги ще има мълчинства, които не винаги съвпадат с това, което е социологически, така да се каже, на преден план. Например, разграничението няма да минава примерно между класи, няма да минава между богати и бедни, няма да минава между мнозинство и малцинство. Така че това е интересно. Малцинствата си имат свои особености при употребата на доминиращия език, но при всички положения във всяко общество има много групи. И да се мисли, че има... Борят. Те по някакъв начин се борят, по някакъв начин си намират тактически заобикалки, да избягват. Да заобиколят закона, в случая граматиката. Да. И граматиката, и... И правописа, да. И в някакъв случай лексиката, в някакъв случай какви думи, как наричаш нещо. Ние, при нас това го виждаме по-слабо, но все пак го има и в България. И така, според мен има властови елемент задължително, защото езикът е поле на борба, на сблъсък на сили. И тези сили няма как да бъдат избегнати, защото това движи формите на живота. Това движи зад формата стои сила. И силата движи на някъде. Тя не стои на едно място. Тя е нещо, което е динамично. Впрочем, сръбската дума дюнамис, когато идва динамично, тя на първо място означава сила. После не е енергия. Енергия, да. Тоест, волята на власт, казваш, има и в физика. Волята за власт. Всъщност, защото реално, когато понякога, нали, това също е казано, който говори по-високо, нали, в някаква степен, него сега аз ти взех, нали, думата, например, да речем, упражни някаква воля на власт. Ако говоря по-високо, а ти говориш по-тихо, нали, това също е много, много характерно за съвременния дебат, нали, че всъщност височината на гласа се определя, определящо за това, кое слово ще се чуе. Тоест, и кой е, нали, прав? Дори който говори най-високо, нали, той е прав. Да. Нали така стоя? Да, така спря се, нали, типа сега, искаш да се оправиш. Да, но тоест, освен, нали, граматиката, нали, властта за граматиката, тоест битката за властта през граматиката, може би има и такава една много по-широка част в езика, интонацията, да речем, височината и всякакви други параметри. И все пак аз искам в някаква степен да кажа, че езика е победил някакви други форми на комуникация. Невербалната комуникация останала също налична като форма на комуникация, защото каза един жест, нали, може би е много по-точно от всичко, което кажеш, нали, защото по-скоро точно обърка нещата и при жените винаги е така. Jesus. По-обре си мълчиш, не случайно. Междуто много правилно. Именно. Не случайно, като те фанат първото нещо, така ти имаш право да мълчиш. Защото всичко, което кажеш, ще бъде използвано срещу теб, нали? Това е езика. Не имаш право да мълчиш, което е чудесно. Поне едно хубаво право да има в тази държава, да мълчиш. Но ми се струва, че тези битки за власт, нали, включително между написания език, ние не казахме, за това може би е добре да продължим в някакъв друг разбор за това и да речем говоримия език. Тоест, едно време е много било важно това нещо, да не го спираш. Това, което каза
И Дарин, че е жив, нали, не може да го затвориш в, нали, тук е 15 страница. Нали, ужасно. Нали, той език трябва да говори, да четем и да го декламираме. В един момент, нали, ние сме затворили нещо повече. Пак се връщаме на този пример, който, за съжаление, не го обсъдихме по-дълго. Ми се искаше да му се не види, но това е една травма, която ще ми остане от нашия разговор днес. Нали, въпросът с димните сигнали. Нали, това е един език, който според мен е много любопитно. Нали, има граматика. И каква му е граматика? Как се този език се различава, защото той не е през думи. Може би, или това са думи. Представяш си да забравяш свърши запетайката. Да се обеси? Не! Нали, да се освободи. Човек не знае какво е някакво. Такъв беше то облак. Димен сигнал, запетайка, имаш ли нямаш? Ситуация си ситуация, да. И това е в миналото вече. Ние нямаме такъв език, според мен. Един съдия, който да прави димни. Има език със свиркане, който е много сложен. Забравих как се казва. Да, имам... позната езиковед, която изследва. Да. И има граматика. Тези езици също са с граматика. Има граматика и доста сложни неща можеха да се кажат. Тя ни пусна на една конференция отказ от видео, където отива екип да заснеме документален филм за тях. И човек, който свирка, когато идват гостите, предупреждава останалите и отдолу тече. Напрямо, сега не знам доколко са шегували, но беше, дойдоха хората от телевизията и ни гледат като маймуни. Го изсвирка. Той го изсвирква. Той го изсвирква и отдолу течеш като такава. Симултантен превод. Субтитри. Като субтитри. И в момента, когато той го изсвирква, те хората от телевизията не са знали това какво казва на останалите. И си гледали като маймуни, нали да? И е много интересно. Ами, да... Димният език, що, езика не е нужно да е да е в този тесен смисъл букви, звукове, звукове. Артикулирани, да, звукове, звукове. Клика, да. Може да е, в случая не и с звук, да, има най-разнообразни езици и писмености. Писмениците могат да не са фонетични, примерно да е иероглифна писменост в Египет, да, в Китай. И това не означава, че няма да има граматика. Не. Граматиката... Ти смеш като универсална граматика? Или не? Ами, не, аз... Има хора, които настояват, че има универсална граматика. Това е някаква мечта да има универсална граматика. Не знам дали е така. И не съм... Няма как да преценя. Но... някаква граматика има. И тази граматика предполага правила да се подреждат елементите, знаците, и правила как да се оформят групи, как да се обособяват групи. Това изглежда като някакво минимално изискване за, за какъвто и знаков език. Да. Независимо дали става дума за артикулирани звукове, дали става дума за иероглифна писменост, дали става дума за димни знаци. Например, димните знаци и те би трябвало да не може в произволен ред. Това, ако си представите Морзовата азбука. Трябва да слагаш пауза и не може в произволен ред да ги обвързваш, защото тогава ще изгубиш границата между отделните букви, които се... Да, не можеш просто да запалиш огън. Трябва да следваш някакви правила. Да, някакъв тип синтаксис трябва да има. Да. Тоест, това е синтаксиса по-скоро прямо на димните сигнали на морзовата азбука. Еми, конкретно такъв тип. Да, нещо такова. Пауза. Отстоянията на някои сте между думите. Да, някаква пауза. Как свързваш елементите? Това е много широко разбиране. Синтаксис, тъй като елементите се свързват на всяко ниво на организация. Примерно фонемите ги свързваме по един начин. На следващото ниво свързваме морфемите. Представка, наставка, окончание, нали, кое, къде може да дойде. Не всичко може да дойде, където и да е. Например, представката не може да е в края на думата. Ако се опитате да мислите неграматично, то е много трудно да се мисли неграматично. Знам ли сте пробвали? Много е трудно. Това е предизвикателство. То ни разширява, аз малко ще ви дам два примера. Предизвикателството е прието. Някакъв тип граматика има в съчетаването, дори това да не е синтаксис, да, в строгия смисъл, да не мислим изречения. Що се нажда това, което казваш? Въпросът е, според мен, много сериозен, но някакъв минимум, ако не се покрие,
Разбира се, граматиката ни дава ограничение, но ако не покрием някакъв минимум, ние сме още по-ограничени. Да. Ние сме още по, как да кажа, безсилни в този постоянен конфликт на значение. И то има липса на яснота отново. Нали? И липса на яснота, но също и когато един се изправи да говори, но другите не го разбират. Да, и не артикулира, и друг се изправи и говори, и аз се надявам, че не този, който е по-артикулиран, който по-добре владее този минимум, който ни прави грамотни, той би трябвало да е и по-убедителен, макар че това не е значително цел на граматиката. От друга страна, това, което ни позволява определени неща, ни дава граници. Тоест, граматиката е амбивалентна, двусмислена, не еднозначна. И ние, след като сме покрили този минимум, след като сме станали, да кажем, минимално грамотни, е добре да се опитваме да разчупваме. И въпросът е как може да направим това разчупване? Как можем да мислим неграматично? Ето, отново да кажа. Тоест, когато в момента, в който покриеш долната граница, появява и горната граница на граматиката. Може да окажем така? Да, може би това е хубава формулировка. Да. И добре, момчето, тук изглежда, че... Ти ще ни даваш два примера, ама... Общия разговор, който е за езика, да. Е, може би, малко по-широко това, което си представях. Е, нещо, което от този разговор ми остана като тема, която може би трябва да изследваме, е... Примерно, аз съм асоциирал до момента, нали, пунктуацията като част от, като начинание, което е част от граматиката, което, нали, най-вероятно е абсолютно грешно, нали, на фона на този разговор. Но явно има някакъв допълнителен сет от, нали, правила, които са, нали, обнародвани от БАН или съответно там, което е институцията на даден език, спрямо което, нали, се говори и се пише грамотно. И те не са само производни на граматиката. Което мене малко ми пръска главата в момента. Различни нормативности, ядра от правила. Ето, ако отворите граматика, там няма да видите правописни правоговорни норми. Това си е в отделна книга. Правописни правоговорни норми. Защото ще стане много. Според мен са го направили, защото просто този учебен курс няма да има свършване. Или един омнибус просто, да. Не, то никъде не са преподавани граматика наведнъж. Да, никой филология не учи граматиката, на колко учи се фонетика, морфология, синтаксис, семантика, прагматика. А правопис и правоговор, това е какъв е книжовният език. И тогава това е друго. То не е там. Тоест, да. Тоест, не книжовният език, правоговор. Няма правопис и правоговор. То е кривоговор. Не, граматиката също има нормативен момент, който бива фиксиран от БАН. Нали? Или от съответната институция. Значи, ние сме в плен на БАН. Това ли искаш да ми кажеш? Ами... Ето ги елитите. Българската академия. Това е лошото. Ние може да се досваме на БАН, но има един по-мощен зад БАН и това е самата граматика на езика, на който мислим. Това искам да кажа. Те могат да фиксират нещо, но то е нещо, което е там, вече съществуващо. Те могат да кажат, това са релсите, но релсите вече някой ги е сложил там. Да. Те просто и обследват релсите. Ама това означава ли всъщност, че граматиката е на по-високо ниво? Някакси усетих пак някаква йерархия, за която имам някаква особена чувствителност в момента този разговор, че всъщност граматиката е на по-високо ниво от правописа. А всъщност правописа по-ниско ниво. По-ниско е. Но е по-ниско, по-базово. По-базово, да, в този смисъл по-високо имах предвид, че по-голямо основание има да съществува. Иерархично високо, основополагащо ниско. Защото според мен, нали, ролята на Българската академия на науките, според мен, макар и да се шегуваме с това, е, как да кажа, е ключова и критично важна. Напълно съм съгласен. Нали, да. В смисъл, трябва да има такъв, както все едно да имаме закони, па да няма парламент. Нали. Айде не парламент, да речем, и някакъв министерски съвет. Грубо казано, защото тук аналогията почва да се губи. Нали. Не гласуваме да, за тях. Да. Но трябва да има някакъв орган, който, нали, да следи за тези неща и да има експертен поглед, нали, върху това, което се случва. Така че. Но той някакси отделен, това, което той прави, е отделен от онази някакси по-базисна, както казвате, граматика, която съществува отвъд него, отвъд неговите да. Способности, нали, да подрежда в норми някакви правила. Да. Да. Но за това има една граница, която трудно да скачаме, която не идва от БАН. Да. А тази граница, която идва от Българската академия, е нещо, което лесно сравнително може да надскочим. Да, ето за това, пример, сигурно знаете, че граматически, не правоговорно, не правописно, граматически БАН е разпоредил да се приема за правилно няколко ученици,
но не няколко ученика, тъй като тази форма, мъжколична бройна форма, тя се запазва само за не лица. Така че няколко стола, но няколко ученици. Mm-hmm. На мен това ми се струва сега странно. Ние имаме такава езикова форма. Имаме да. Ученика. Защо? И в граматиките, включително да кажем в морфологията на Руселина Ницелова, не знам да знаете, но това е една от най-хубавите морфологии по-съвремени на български език. Тя е от 2008 година. Съжаление, професор Ницелова почина. Но и на Куцаров и така. В тези граматики, морфологии, се казва, ами тук има спорове дали има стабилност на тази норма. И вижте какъв е, дали има стабилност нормата. Тоест има норми, които са по-стабилни. Тоест за още 10 години, ако се използва постоянно. И се дестабилизира. Като близки изток. Да. Чак толкова не знам. Каква е ролята на банов газа? Да, ние живеем в езиковата газа. Тъй като се изкушаваме да продължаваме е разговора нататък, но да. Вече лека по лека и си пресрочихме времето в шеги и закачки с бан. Предлагам ви да... С нормата на времето. Сборихме се с нормата, да, точно така. Предлагам ви да продължиме разговора за езика да. В един последващ... Аз казвам за превода, между другото, да продължим. Това е един сблъсък между езици в някаква степен. Аз мисля, че превода е едно нещата, които... Ама когато сам превеждаш... Да. Но не само, защото и когато четеш преводи, превод е едно от нещата, които могат да помогнат и да преодоляваш тези граници които граматиката, която живеем, ни налага. Ами добре, Дарина, благодаря, че отново си на гости, няколко години по-късно. 6 години. 2017 беше епизода, това беше събитие на Фокс на Хили. Това беше брутално, преди доста време. Да. Аз много благодаря, че ме поканихте. Голямо удоволствие беше. Ще се радвам отново отново да ни гостуваш. Още разговори за езика ми, че са нужни и интересни. И аз поне, защото съм абсолютен неграмотник и литерат. И лицемер. Да. Но също така и лице. Да. Нали, на... Ипостас си. Да, както да е. Лице, ама кое лице? Първо, второ, трето? Да. Единствено нашето лице. Просто лице е то. Не със оперлителен член. Вече си забравих какво иска да кажа. Трудно си граматиката е ти. Точно така. Да. Еми, що ми има там за гълта. В един последващ разговор да си говорим дали ще е за превод или съответно да говорим малко по-общо за езика, тъй като нали, то не е тема, която може да заходиме дори като въпроси в рамките на 20 минути. Така че ще се радвам, ако имаш много време, да си поговорим отново. Мерси. Добре, и също така да благодарим на нашите слушатели или зрители, които бяха с нас по време на един от редките ни епизоди за езика, които може би трябва да ги направим малко по-чести. Очевидно това е едно от темите, които са също интересни на хората нали, от нашето общество в Discord. Ако сходни такива теми също са ви интересни или имате малко по нишови интереси, свързани с езика, би ни било интересно да ги изследваме съответно с Дарин и с останалите ни познайници, които се интересуват също от езика, включая Стефан Русинов и компания. За тези от вас, пък, които искат да ни подкрепят под една или друга форма, начините са доста. Един от най-основните е съответно да споделите нещата, които ние правим, съответно да кажете някой ваш приятел за някой любим ваш епизод от Рацио. Другият по-практичен и капиталистически е съответно да отидете на racio.bg/support. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.